театър, директорът на който знае, че не знае 27 ноември какво се е случило в българската история. Може ли директор на Народния театър да не знае какво се е случило на 27? Когато един директор на Народен театър или каквото и да е било друго не знае какво се е случило с народа му, какво трябва да се случи с него, едно единствено нещо. Оставка! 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 Оставка!